Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия! Започва втория състезателен ден от 39-то световно първенство по художествена гимнастика, на което домакин е София. 80 индивидуални гимнастички ще се състезават в надпреварата в столичната зала Арена Армеец, като първите 18 ще се борят за квоти за Олимпийските игри в Париж. Първите три в многобоя ще спечелят именно визи за най-големия спортен форум след 2 години в френската столица. Днес предстои да наблюдаваме квалификациите на бухалки и лента, като започваме с група B. Тук ще видим едни от най-силните гимнастички в това първенство, включително двукратната световна шампионка от вчера на обръч и топка София Рафели от Италия, бронзовата медалистка от финала на топка Милена Балдасари, финалистката Екатерина Веденеева и още много други състезателки. Аз съм Моника Симеонова, заедно с мен ще коментира златното ни момиче и олимпийската шампионка Лаура Трац, която отскоро е и съдя. Лаури, здравей, благодаря ти, че си с нас в този ден. Как се чувстваш и в ролята на коментатор? Предстои ти нещо ново за теб? Здравейте и от мен. За мен е огромно удоволствие да коментирам световното първенство тук в София, именно по националната телевизия. Как реши да започнеш след спортната си кариера и да се насочиш към съдийството? Интересно ли ти беше да научиш правилника и, разбира се, трудно ли беше да вземеш изпита за най-висока категория праве? Това е категорията, в която съдействат съдиите на световни европейски първенства. Да, интересно ми беше да науча и новия правилник, тъй като знаех стария. Още докато се състезавах, доста се вълнувах за оценките, как вървим спрямо конкуренцията, смятах ги доста често, така че реших да пробвам и с новия правилник. Как ти се стори на теб първия състезателен ден? Имаше много рокади, много изненадващи събития, за съжаление, отпадането на Боряна Калейн от преварата заради здравословни проблеми. Най-добрата българска състезателка не успя да се включи в състезанието. Пожелаваме и бързо възстановяване отново, но пък видяхме една много силна Стиляна Николова. Тя завоюва сребърен медал на обръч при дебютното си участие на световно първенство за жени. Да, наистина имаше доста неприятни изненади. За съжаление, две от фаворитките отпаднаха. Стили се представи наистина много добре. Време е да я поздравим за сребърния и медал от вчера и да й пожелаем много успех днес. Днес предстои да гледаме така една от най-трудната надпревара, бухалки и лента. Това са квалификации. За да се класират момичетата в финалите, трябва да преминат през квалификации. Коварни уреди са и бухалките, и лентата. Какви съвети би дала ти на момичетата сега, ако можете да те чуят? Да, бухалките и лентата са по-трудните уреди. Обикновено те решават състезанието, но тези момичета са ги тренирали в залата и просто трябва да направят това, което правят всеки ден. Сега се насочваме и към килима. С първи стартов номер излиза представителката на Хърватия Тамара Артич с бухалки. Ще видим какво ще ни покаже днес. Едно добро начало за състезателния ден. Интересна композиция с опит така да пресъздаде музиката. Имаше доста музикални акценти. Как я видя ти?
Да, чисто изпълнение, добре се представи момичето. Определено с новия правилник все повече треньори залагат на композицията в съчетанията на гимнастичките си. Видяхме, че се опита и да рискува. Тук при бухалките има нов тип лавяне от тази година. Лавяне с една ръка на двете бухалки, което е допълнително така се оценява допълнително с една десета от съдиите. Направи го 2-3 пъти. Имаше, разбира се, елементи, които не успя да изпълни перфектно, но като цяло мислим, че можем да я поздравим за това представяне. Нямаше уред на пода. Сега излиза втори стартов номер с лента. Първата лента за деня ще видим. Това е Михайла Златкова от Словакия. На 16 години, дебют за нея на световно първенство при жените. Дълги години в отборът на Словакия работи и българска национална бивша гимнастичка Адела Димова. Тя в момента се занимава повече с ансамбълът им, но така стартира там с индивидуалистките, така че със сигурност има приноси в работата с Михайла. Нека да й пожелаем успех! Чисто изпълнение. Лентата е доста труден и сложен уред. Какви са така спецификите му? И видяхме, че направи доста така опити за добър рисунък. Получи ли се той? И биха ли се зачели майсторствата, които изпълняваше? Какви са там необходимите фрагменти, за да бъде зачетен един елемент? Да, все по-често наблюдаваме как гимнастичките изпълняват така наречените змейки и спирали. Извън зрително поле, без ръце, в ротация. Това е с цел натрупване на точки. Това е майсторство за 3/10. Ето тук, по време на трудност тяло, извън зрително поле. За да бъде признато, трябва да има по 5 видими рисунъка, нали така? И затова гимнастичките се борят за хубав рисунък и понякога не при всяка една се получава и затова тогава съдиите могат да не зачитат елемента, нали? Да, елемента не се зачита. Също така забелязваме, че оценките за изпълнение са по ниски при уреда лента, тъй като всеки път, когато опре пода, се наказва с 1/10. Вчера в така нашето специално студио Мария Петрова беше гост. Тя сподели, че се опитват да контролират максимално съдиите, да не хвърчат много високи оценки. Виждаме, че базата на това състезание е доста по-ниска от тази, която беше на европейското първенство в Израел. Например, София Рафели там получи за своя обръч около 36. Вчера на финалите 34,5 някъде там. Така че определено сега съдиите са още по-стрикни. Да, по големи състезания съдийството е доста обективно и смятам, че така трябва да бъде. Thank you.
отново още едно съчетание без груби грешки. Имаше едно изпускане за 70-ти, за съжаление по време на трудност тяло, което означава, че и трудността не се зачита. За 70-ти, тъй като гимнастичката направи стъпка, за да хване уреда си, ако бухалката беше паднала до нея и тя си я беше взела без стъпки, щеше наказанието да спадне на 50-ти. Виждаме, че се опитват всички страни да рискуват, да правят по-сложни елементи, така че не винаги се получава ето този момент, за който ти каза. Да. Но като цяло нямаше големи изпускания от рискове. Да кажем за нашите зрители, че в възраст жени, това, което виждаме тук на световното първенство, всяка една гимнастичка трябва да изпълни максимум 9 трудности с тяло, максимум 5 риска. Това са големите изхвърляния, които правят момичетата. Задължително е да имат минимум 2 танцови серии и 2 вълни. Точно така. И майсторства, разбира се, които правят леките подхвърляния в случая с бухалки и на лента техниката. Това са майсторства с уред. Те трябва да бъдат около 20 на брой, нали така? Точно така. От тази година трудностите с тяло позволяват да има до 3 комбинирани трудности, което съответно носи повече точки. Това ли е стратегията на повечето държави да натрупват така по-високи оценки и бази в изпълненията си? Определено да. Виждаме сега и представителката на Китай. Първата за днес се подготвя. Последни моменти за концентрация и последни думи от треньорката й. Това ли е най-трудното за един спортист? Да очакваш да бъдеш извикан в залата и да, така, да стоиш в тези тунели? Да, това е моментът с най-голямо вълнение. Тъй като когато се излезне на килима, ти просто трябва да мислиш за това, което правиш и да си изцяло концентриран върху него. Докато преди да излезеш, минават разни други мисли през главата ти, емоции, които просто трябва да бъдат потушени. Имахте ли си вие специален ритуал, който правихте преди всяко състезание? Как успяхте да се напипате, както се казва, всичките, да намерите най-златната среда за вас петте преди състезание, защото все пак не индивидуално сте отбор? Да, точно така. Ние още от самото начало намерихме начин как да бъдем спокойни на състезание и как да излизаме концентрирани. Имахме си ритуал, събирахме се, казвахме си няколко думи. Ами, определено работеше вашия ритуал. Виждахме ви всеки път все по-уверени и уверени на състезания, така че именно изпълнихте и главната цел. Така, чакания за България, златен медал на Олимпийски игри. Да, определено увереността идва с опита. Пожелаваме на всички ни гимнастички, които участват на това световно първенство, да покажат най-доброто, за което са тренирали. Сега виждаме представителката на Китай, Юе Жао. Тя е на 18 години. Сериозна грешка, за съжаление. Взимане на резервен уред. Да, тази грешка ще бъде сериозно отразена в оценката, тъй като пада не само трудността, но имаме наказание и от комисията за изпълнение, една точка. Имаме наказание от страничните съдии за излизането на уреда извън терена и също така в оценката за артистичност. Всеки момент, в който гимнастичката е
тичала и спасявала уреда, се наказва. Преди имаше два такива момента и преди това голямо изпускане, един риск, на който не беше точно на лентата и тичаше за да спаси. Но така в ситуацията, ето го е грешката, която допусна тя. Може би това беше по-добрия вариант да вземе само резервни уред, тъй като има и допълнително наказание, кои самата гимнастика излезе извън килима. Да, съобразно. Определено не има лесно на съдиите и с новия правилник в допълнителната оценка за артистичност, която е въведена от тази година. Затова и виждаме доста по-интересни композиции, нещото, което се беше позагубило в последните години в художествената гимнастика. Да, изминалия олимпийски цикъл трудността беше завладяла терените. Сега виждаме едно доста динамично съчетание. За съжаление се загрешка в началото на риск. Успя да довърши съчетанието си след грешката, което е много важно. Тъй като на състезания се случват грешки, но не трябва след това да настъпва хаос. Това ли е нещото, което отличава опитните и зрелите състезатели, които се умяват след грешка да продължат напред? Да, определено. Виждаме тук танцевални стъпки. Това е част от тези майсторства, за които говорихме. Всяко едно от малките движения с две бухалки се оценява на 3 десети. Мелниците също. Да. Това говорихме вчера, че бяхме позабравили търкалянията на топка с обръч. Сега те са част от основните групи на тези два уреда. Тук мелниците и малките подхвърляния, което липсваше също така с уреда. Може би от Международната федерация се опитват да върнат така красотата на спорта, освен с артистичността, да виждаме и повече движение по килима, не само движение, ни големи хвърляния. Да. Това, което вие правехте, особено пет на килима, изглеждаше просто магическо. Да. Много пъти съм си задавала въпросите, как се изработват тези съчетания. Ами, много сложно. Но при нас стана постепенно. Правилника започна да се променя от 2017-та. Тогава оценката все още беше затворена, но се получи ситуация, при която първите 10 отбора взимаха еднаква оценка. 10, максималната, тъй като залагахме повече. Тогава отвориха оценката и се започна едно надцакване. Точно, може би едно от основните ви оръжия беше именно преди Олимпийските игри. Осложняването на композициите до такава степен, до която просто да бъдете наистина безапелационни и да няма за какво да ви кажат точка. Да, така беше. Този правилник доста ни помогна, тъй като знаем колко е сложно да се победи Русия. Ние знаехме, че трябва да сме не по-добри, а няколко пъти по-добри. И когато имаме възможност да заложим по-висока трудност и да стартираме малко по-напред от тях, не беше толкова малко, но по-напред от тях, това ни улесни. Определено тази стратегия на Весела Димитрова сработи. Тук в състезанието видяхме първите 6 гимнастички. Сега чакаме да бъде обявена втората представителка на Китай, Ятинг Жао. Китайките винаги са много нестандартни и изключително приятни и интересни за гледане. Тя доста така дълги години се подготвяше в Русия с руски треньор.
но от настъпването на пандемията 2020 година се прибра в Пекин, тренира в националния отбор на централизирана подготовка. Нейна треньорка в Русия беше Лариса Сидорова. Тя е така доста известен специалист в гимнастическите среди. Точно така. Има опити в чужбина, работи с много национални отбори. Определено за всяка една гимнастичка това световно първенство е много вълнуващо, защото се борят да попаднат сред първите 18. В момента бройката за многобоя е намалена с 4 състезателки. Преди участваха по 24, сега са 18, така че първите 18 момичета ще продължат напред в битката за многобоя. Възел на ленцата. Успя да го развърши. Изпускаме за точка. За съжаление, доста грешки допусна китайката. Не успя да покаже композицията си. Започна с възел, който ще и коства 5 десети. След което имаше две много сериозни изпускания за по една точка, към които пада и трудността. Видяхме хубав комбиниран пирует. За комбинираните пируети е необходимо да бъдат изпълнявани на полупалец. При нея тук видяхме пускане на петата, което значи, че втората фаза няма да бъде зачетена. Да, ще се зачете само първата форма на по-ниската стойност. Не успяхме да видим вчера представителките на Китай в финалите. Най-вероятно и след тези ленти няма да попаднат и на лента сред първите 8. Предстои да ги видим и с бухалки. Да не успеят да се мобилизират. Много е важно за тях това състезание, тъй като индивидуалните гимнастички участват и в отборна надпревара с ансамблите, а имайки предвид отпадането на Израел и България от отборната надпревара заради травмата на Дария Таманов и здравословния проблем на Боряна Кален, сега много държави поглеждат именно към медалите в отборното, да, които участват с ансамбъл, така че там ще бъде определено може би най-интересната битка.
тежка, спускане на уред извън килима и гимнастичка. Още една грешка. За съжаление не успя да покажа композицията си. Доста интересен музикален микс бяха подбрали. Да, много танцевална композиция. За съжаление с две допуснати много груби грешки. Тя работи с унгарката Дора Вас, дългогодишен така, номер едно на Унгария в художествената гимнастика, участничка на световни европейски първенства. Това беше нейният стил. Точно така, сложни изхвърляния, динамична игра, танцовални съчетания. Виждаме, че се получава и с филипинската школа, като Дора Вас. Тя работеше много дълги години с украинска треньорка. Да. Така че е понаучила и от украинската школа доста. Определено си личи стила на един треньор. Съответно, когато той е бил бивша гимнастичка от близкото минало, ние можем да го разпознаем с състезатели. Сега виждаме представителката на Шри-Ланка. Тя попадна тук като резерва на това състезание заради отпадането на състезателката от Норвегия. За нея е много интересно, че тя освен гимнастичка е и така модел. Състезава се за конкурси за красота. Многократна шампионка на Шри-Ланка и мис Шри-Ланка. Съжаление с груба грешка, спускане на риск. Също така забелязах, че изпълнява техническо движение спирала в скок. Вероятно го иска и за трудност уреда по време на скока. Но, както вече казахме, трябва да бъдат изпълнени 5 спирали, което по време на скок е почти невъзможно и вероятно ще отпадне и трудността с тялото поради липса на техническо движение. Но като цяло доста интересна състезателка. Красива на килима, виждаме я. Тук допусна грешката. Сега виждаме и бразилките започват на преварата във втория състезателен ден. Те са много интересни. Ти със сигурност познаваш това име Джоана Сантос. Тя участваше в отбора на Бразилия миналата година на Олимпийските игри с ансамбълът им. А сега я виждаме тук като индивидуалистка. Да, определено вдигна ансамбъл им на Олимпийските игри. Не се учудвам, че я виждаме в момента в индивидуалната надпревара. Тя е с тежка контузия. До последно не се знаеше дали ще участва. Но пък е събрала сили да дойде в София.
беше опит за промяна на динамиката, нещо, което се изисква в новия правилник? Браво! Много силно изпълнение, видимо е доволна. Много добре се представи. Също така забелязахме отличната и техника с бухалки. По време на мелниците е много важно китките да са събрани. При нея това ясно се виждаше. Цяло доста сложна композиция. Така с музикален подбор с фолклорни български мотиви. Поздрав за родната публика тук в Арена Армеец. Много често срещано... Много често тенденция в художествената гимнастика е това нещо. Гимнастичките да подбират по този начин музиките си, че да са жест към домакина, точно така на големите първенства. С бразилките от доста дълги години работят българки, което си личи и в танцовия подбор, и в стъпките, и в музикалния избор. Така че, браво, виждаме доста голям напредък. Много красива гимнастичка. Със страхотен темперамент. Да. Очакваме и така да получи подобаваща оценка за изиграното. Нямаше груба грешка. Ти каза, че се отличила и с добра техника с уреда. Да. Бразилките участват в отборната надпревара. Регламентът е такъв, че когато една държава участва в отборна надпревара, тя се редува с друга, която участва също по този начин. Бразилките ще се редуват с представителките на Узбекистан. Сега на килима ще видим Юсмина Рахимова, която със съжаление имаше възел, успя да го развърже преди да излезе на килима. Това наказва ли се от съдиите? Когато няма забавяне на състезанието поради проблем с уреда, не. Точност на финала, прекъсна риска и за съжаление не успя да лови лентата. Да, лентата падна, тя след това успя да сложи крака си горе. Отличават се гимнастичките от Узбекистан с много добри трудности с тяло, винаги са изключително гъвкави, въртеливи, виждаме много хубаво изпълнен пирует в планше, 4 оборота. Да, определено имат добра постановка на тялото. Често така се допитват и тренират с руския национален отбор. Все пак Ирина Винер е от Узбекистан. Много помага за спорта там, за художествената гимнастика. До миналата година ансамблът им подготвяше Екатерина Пирожкова. Много опитен специалист от Русия. Ето тук за малко се размина. Сега Барбара Домингос от Бразилия. За съжаление, вчера не успя да покаже композициите си. Това е много атрактивно съчетание от филма Бурлеска. Много красиво и така, ако го изпълни и добре, ще го видят и нашите зрители. С нея работи български специалист. Пожелаваме и успех. Да, успех на
Барбара. Жалко за грешката. Много добра композиция. За съжаление, изпусна бухалката от ръката си. Така, грешка, за която може да съжалявате, като беше от Мелница, бухалката й беше в ръката. Но като цяло за нея е успех, че е тук в София, тъй като тя започнала своята подготовка за световното първенство през месец юли. Претърпяла е тежка контузия, която е извадила от залата за 6 месеца, операция в бедрото и така имала е забрана от всякакъв вид тренировъчна дейност. Слава Богу, виждаме, че вече е добре да се представя. Това е и нейната първа треньорка, която е тук с нея, Мария Наваш. А пък в тренировъчния процес се включва нейния Рени Карачумакова, която виждаме, че доста е помогнала с разчупването на съчетанията. Интересни танцови стъпки, интересен подбор музикален, видяхме вчера много хубави нейни композиции. Компонента артистичност е прекрасно представен. Сега втората представителка на Узбекистан, Юсмина Рахимова с Лента. Прекрасно трудности с тем. Много чисто изпълнение, жалко за грешката. До цялото почти не видяхме изпълнена чисто композиция с Лента. Наистина това е един от най-коварните уреди и явно е доста труден за изпълнение. Определено да. Много наблягат на трудностите с тяло, на добрата подготовка на тялото, на узбекистанските гимнастички.
Сега още една интересна гимнастичка, Екатерина Веденеева, определено една от най-опитните на това световно първенство. Рускиня, която се състезава от 4 години за Словения. Доста добри резултати записва тази година. Шеста завърши в многобоя на Европейското първенство в Тел Авив. Вчера я видяхме и в финалите на топка. Много грациозна и елегантна. Много чисто изпълнение. Потвърди думите ни преди нейното изпълнение. Опитна, зряла, с много, много красива и умна игра. Все пак тя е 28 годишна, една от най-големите тук на това първенство. Бори се за своя първи медал на олимпийска на световно първенство. Остана в подножието на медалите на европейското. Четвърто място именно на бухалки. Това изиграване най-вероятно ще попадне и след първите 8 гимнастички. Да, определено много добре подготвена гимнастичка. Успя да намери реализация в отбора на Словения, тъй като знаем каква е конкуренцията в този отбор. Сега е първата представителка на Япония, Сумире Кита с лента. Опитен състезател също така. Нейно пето участие на световно първенство. Най-доброто и класиране е 8-то място от миналогодишния шампионат в Япония в многобоя. Рискът ще отпадне поради две задължителни ротации, които тя не успя да изпълни заради траекторията на уреда си.
успя да улови уреда на финала. Беше доста дълга. Опита се да я хване с крак, но за съжаление завърши без уред. Тъй като за лента е необходимо гимнастичката да хване поръчката и дори има изисквания да бъдат максимум две педи от гумичката до... нагоре към плъта. Ако бъде ловена по-близо до плъта, самото лавене няма да бъде зачетено, но пък няма да бъде отчетено и като изпускане. Просто елемента няма да се калкулира. Доста емоционална нейната треньорка. Това споделят и специалистите, че е много по-тежко да бъдеш в ъгъла и да гледаш какво се случва на килима. Със сигурност да. Когато знаеш, че ти изпълняваш дадения елемент, ти знаеш какво точно се случва, докато треньора просто ти гледа и не може виждаме да направи нищо. Тя дори играе с нея. Очакваме оценката на Екатерина Веденеева. След което ще видим и в случая единствената представителка на Израел. Ади Кац. Подготвя се с бухалки. За съжаление, така основният им лидер в националния отбор, Дария Атаманов, вчера претърпя контузия, счупване на крак. Много неприятна ситуация. Пет съчетания преди да излезе на килима в тренировъчната зала. Отскок приземявайки е така, получила тази травма, която я извади от световното първенство и битката за квотите за Олимпийските игри. Тя е европейска шампионка от тази година. Определено можеше да се бори за титлата. 31,600 за Екатерина Веденеева. Най-високата оценка за деня до момента. Очаквана, точно така. Сега ще видим какво ще предложи Ади Кац и как ще отговори на Веденеева. Много сложна композиция. Бърза гимнастичка, типичен продукт на школата на Израел, с изключително качествени трудности с тяло и сложни елементи. Пожелаваме и успех! Сложен на риск. Чисто добро изпълнение. Можем да я поздравим да рискува. Успя да се пребори с емоциите си. Много добро изпълнение. Може да бъде доволна от себе си. С нея работи и треньорката на Елиной Ашрам, Айлет Зусман. Тя е отговорник за националните отбори на Израел. Освен индивидуално жени, индивидуално девойки, ансамбъл жени, общо взето, всичките им национални гарнитури минават през нейния контрол и проверка. И определено и се получава. Виждаме едно огромно израстване в Израел, особено и след олимпийската титла на Елиной Ашрам. Определено вече имат самочувствие да се борят на всяко първенство за златни медали. Те и с тази идея бяха дошли тук в София. Така е. Млада гимнастичка е Ади Кац. Това е нейният дебют на световно първенство за жени. Две години чака.
Участвала на световно първенство за девойки в Москва. Има медали от европейски първенства за девойки. Опитен състезател е на голямата сцена. Тази година участва и на европейското първенство пред родна публика в Израел. Да, спечели бронзов медал на лента в финала, бронзов медал в отборната надпревара с Дария Таманов и ансамбълът им. Определено набира скорост. Определено, да. Върху нея също падна голяма отговорност с отпадането на номер едно в израелския отбор Дария Таманов. С Тиляна имат еднакви задачи общо заето. Останаха от втори номер, стават първи номер на държавата си в това състезание. И то на дебютантското си световно първенство при жените. Определено не им е лесно, но можем да ги поздравим, тъй като показаха много здрави нерви до този етап на състезанието. Да, но да успеят да се справят така до края. Виждаме, че са доста подготвени. Всички гимнастички, които са на това световно първенство, са подготвени. Няма как иначе. Но пък не винаги най-подготвения печели. Трябва да имаш и малко доза късмет, разбира се. Доза късмет и много силна психика. Това е състезанието, за което състезателите се подготвят цяла година. И най-отговорното съответно. Виждаме сериозна японска подкрепа тук в залата. Очакват отборът на Япония. Ансамбловите състезателки. Определено могат да поднесат изненада тук на това световно първенство. Не веднъж са го правили. В много добра форма са. Гледах ги на подиум тренировките. Показаха много добри съчетания. Те също дълги години се подготвяха в Москва, в Новогорск, с руски треньори. Но вече се тренират в Япония. Определено са научили много от руската школа. Определено, да. Често сменят и съставите, разменят гимнастички. Това колко трудно е за един ансамбъл и един отбор да се сработи с нов състезател? Ми, разбира се, зависи от състезателят, но като цяло е доста трудно. В японския отбор има 2 или 3 от представителките им на Олимпиадата в Токио. Сега ще видим втората представителка на Япония, Аино Ямада. Дебютно участие за нея на световно първенство за жени. Участничка е на Олимпийски игри за девойки през 2018 година. Това също е много голям спортен форум. Имаш честа да имаш... Да беше част от този отбор на Камелия Дунавска, но, да, съжаление, така, ти понеже си по-голяма от тях, не успя да играеш на този форум, но пък се готвеше с момичетата за това състезание и ги подкрепеше. Точно така. Това е един опит от още от по-ранна възраст в девойки, който е безценен. Много добре се представи. Виждаме, че е доволна от себе си. Сложно съчетание показа. И добре представено. Финалният рис включваше три кълбета,
което освен стойността на трите ротации носи още две десети като серия ротации в вертикалната ос. Виждаме го все по-често при гимнастичките. 3650 е оценката на Ali Katz, втора по сила до момента на бухалки. 14300 за трудност, 8100 за артистичност, 8250 за изпълнение. Почти с една точка по-ниска оценка от Екатерина Веденеева. В рамките на 4 минути след излизане на оценката, всяка една държава и треньорски щаб има правото да подаде контестация за оценката на трудност, ако са преценили, че не е достатъчно на това, което те претендират. Тогава се преразглежда съчетанието. Да, от специално жури. И ако те оценят повече, може да бъде променена оценката. Италианска подкрепа има в Арена Армеец. Има и защо. Вчера беше тяхния триумф. Както казахме, 3 медала, 2 световни титли за София Рафаели. 18-годишната италянка направи вчера своя така златен триумф. Спечели и на преварата на обръч и на топка. В отсъствието на основните си конкурентки Дария Таманов и Боряна Калин, тя успя да се пребори за тези златни отличия. Прекрасна млада гимнастичка. Виждаме страхотна трудност в нейните композиции. Нейният личен треньор е Жулиета Канталупи, българското момиче, което дълги години състезаваше за България, след това за Италия. Работи с нея и нейната майка, Кристина Гюрова, дъщеря на легендарната Жулиета Шишманова, на която е кръстена и Жули. Тя работи и с Милена Балдасари, която ще видим всеки момент на килима. Тя също направи така едно много добро съчетание в финала на топка и беше подобаващо оценена, спечели бронзов медал. Нейн втори индивидуален в кариерата и от световно първенство. Предния го спечели именно в София, сребърен медал на лента. Нека да й пожелаем успех и в квалификациите, да се представи по най-добрия начин, да изпълни това, което е тренирала. Сега ще видим тук с лента. Първото изтъпване на килима за деня. Много харизматична гимнастичка, красива, също има руска кръв в нея, което се личи в играта и прави много хубави трудности с тяло. Така че нека да й пожелаем късмет. Килима. За съжаление, доста сериозни грешки. Не е доволна, видимо. Със сигурност можеше да покаже по-добре тази си композиция. Надяваме се това да се случи в следващите дни. Да, много е тежък формата на това световно първенство. 5 състезателни дни, 3 в индивидуалното, 2 в ансамблите. В най-добрия случай индивидуалните състезателки ще изиграят по 12 съчетания.
4 квалификационни, евентуално 4 финала и 4 уреда за тези, които се класират в битката за много бой. Изискват се здрави нерви и добра физическа подготовка. Абсолютно. Квалификациите са етапа, в който ако можем да допускат, могат да допускат грешки, гимнастичките... Нека да бъде сега. Сега имат правото тези, които се борят с 4 съчетания в квалификациите на една падаща оценка за много боя. Така че най-вероятно при Милена това ще бъде лентата, тъй като вчера изпълни 2 много хубави композиции в квалификациите. Две груби грешки за по 5 десети, тъй като уредът остана до нея. Не се налагаше да прави крачки, за да го спасява. Интересно начало. Изхвърляне на 2 бухалки. И лавяне в ръвновесие. 28 за лентата на Милена Балдасари. Което е добра оценка за грешките, които допусна. Сега своята лента ще ни покаже двукратната световна шампионка от вчерашните финали на обръч и топка София Рафаели. Едно много младо, талантливо момиче на 18 години пише история за своята държава. Много интересно съчетание има София. Трудно. Цялата програма тази година е изключително трудна и интересна. При нея интересното е, че тя всъщност е започнала да тренира спортна гимнастика на 4 години и 3 години по-късно минава към художествената гимнастика. Казва, че именно лентата я пленява.
много силно съчетание, доста добра заявка и за днешния ден. Много добре представена композиция. Сложна, изпълни много добре елементите си. Видяхме една трудност, която е така измислена от нея, в странично планше с вид крак. Дори носи нейното име. Точно така, София Рафаели. Тук бумеранг в пирует на кълце, изключително сложен елемент. Серия от Жетен Турнанти с огъване. Всеки един носи по 6 десети. Виждаме, че при нея всяко едно изхвърляне е осложнено, улавянията също. Определено съчетанията и са много добре поставени, изцяло по новия правилник във всеки един компонент от оценката. Виждаме огромна заложена трудност. Тя е много смела гимнастичка. Поздравяваме я, за което, тъй като е много млада, но тя от дете показва много сложна гимнастика. Винаги е работила с Жулиета Канталупи и двете споделят, че това им харесва. Не обичат лесната гимнастика и предпочитат да рискуват със сложни съчетания. Това беше стила и на самата Жулиета, с много атрактивна и бърза игра. Показват го и нейните състезателки и със сигурност можем да очакваме висока оценка за София на този уред. В момента и те се борят Италия за отборната надпревара, като отпадането на България и Израел от нея ги прави сигурен фаворит. В момента водят от първия състезателен ден София и Милена в отборното. Ще видим какво ще покажат и днес, както и ансамбълът им. Имат две точки преднина пред втория отборът на Германия в индивидуалното. Ансамбълът на Италия също е много силен. Очакваме и оценката на София Рафаели. Това изпълнението и с лента беше последното от първата ротация. Ще прекъснем за кратка реклама и ще се върнем обратно в Арена Армеец. Здравейте, уважаеми зрители! Включваме се отново от Арена Армеец. Започва втората ротация на първата за деня група в квалификациите на бухалки и лента. Това е представителката на Хърватия Тамара Артич. Добре се представи. Смятам, че може да бъде доволна от изпълнението си с лента. Преди нейното изпълнение излезе и оценката на София Рафаели 32,500. Изключително висока оценка за квалификация и то на лента. Там базата е една идея по-ниска от другите уреди, тъй като има и повече наказания и малко по-трудно се признават майсторствата заради рисунъка. 15,600 за трудност. Със сигурност са заложили и още повече. 8,6 за артистичност и 8,3 за изпълнение. Да, много високи оценки и за трудност, и за артистичност, за уредна с лента. Отново казвам, че композициите са и прекрасно заложени. И в компонента артистичност видяхме и задължителния ефект, динамични промени.
Това е много така субективен фактор и за оценяване, тъй като всеки треньор поставя композициите по своя вкус. Може би и на съдиите им е трудно да го виждат при всички състезателки. Ти от съдийска гледна точка, как ги виждаш нещата? Има голяма разлика, когато гледаш едно съчетание и когато го съдействаш. Понякога се чудя как оценката е такава, но когато седна да го съдействам, наистина съчетанията са поставени, особено при София Рафаели, са много добре поставени спрямо правилника, много ясно, отчетливо са заложени изискванията от правилника, които водят до наказания, ако липсва. Можем да я поздравим за днешния ден. Приключи квалификациите си. От вчера вземаше 54-то място във временното класиране. Ще видим днес дали ще успее да мине малко по-напред, но едва ли ще попадне сред първите 18, почти невъзможно е. Така че тя свърши своята работа, която е на терена, да покаже това, което е тренирала и работила. Виждаме отново треньорско вълнение. Виждаме треньорката се опитва да поразходи своята състезателка. Тъй като тя отново излиза с уреда лента, който, както вече казахме, е коварен. Когато е топло в залата, лепне по тялото. Често се случва и проблема с вентилационните системи и климатиците. Понякога работят по-силно. Така беше и в Израел. Определено влияят на лентите. 25-250 за Тамара Артич, студента. Сега ще видим естонката Мелани Келер, студента. Квалификациите вчера заема 35-то място.
Видимо не се получи замисълът на съчетанието на края, но успя да завърши с музика и да не изпусне лентата. Да, имаше някои неточни трактори на уреда, които се наказват съответно една десета, ако гимнастичката не прави стъпки, три десети, ако има една стъпка и 5 десети при повече. Тя е шампионка на Естония. Нейният личен треньор е Ирина Стадник. Заедно работят от доста дълги години. В Естония шампионката по правилник на държавата участва на големите първенства. Тренират нецентрализирано. Индивидуално се подготвят. Така че можем да ги поздравим за работата, която са свършили. Една не е лоша гимнастичка ни показаха Естония. Абсолютно да. Сега отново виждаме китайките. Ли Хуилин с бухалки. Много добре изпълнена композиция, успя да представи това, което е работила. Тя участва в отборната на превара само с това си съчетание с бухалките, така че изпълни задачата си. Добре се представи. Типична представителка на китайската школа. Висока, слаба, с хубави трудности. Какъв подбор правят на гимнастичките си, общо взето имат една визия всичките. Подобно на украинската школа, разбира се. Абсолютно, да. Всички знаем тяхните изисквания за момичетата, които да представят националните им отбори. А също така и украинската гимнастичка Алена Дяченко работи в момента с китайските гимнастички, не тези, които са на световното, но нейна представителка се класира по китайските първенства, взима медали, така че може би скоро ще я видим и по големи състезания. Ще бъде интересно да я видим. Сега представителката на Чехия Дениса Степанкова, опитен състезател. Второ световно първенство за нея при жените, но интересен факт е, че първото ѝ е през 2017 година в Пезаро и сега я виждаме за втори път в София. Много експресивна гимнастичка. You last nation.
Хубав финал, Бумеранг след смесено равновесие, интересен музикален подбор, Рамштайн, Духаст. Тя е много интересна гимнастичка. Вчера видяхме на едно от съчетанията си игра на музика на Андреа Бочели и сега е Рамштайн. Да, може да... много темпераментна, много изразителна. Ето пример за гимнастичка, която може да няма толкова заложена трудност, но със сигурност оценката за артистичност може да компенсира. Тук имаше едно добъмбане, което със сигурност ще се отрази и там. Като цяло повечето държави се стараят да показват оригиналност. Цялостната визия на гимнастичката, от трикото до уреда, музиката, съчетанието, всичко е изпипано до последния детайл. Какъв прави спорта? Се всичко възможно да може да се пресъздаде образа изцяло. Много често това, което коментирахме и вчера с Елизабет Паисиева, че триката на гимнастичките се изработват от дизайнери, които първо така се допитват до треньорите за идеята на съчетанието, изслушват музиката, избират заедно картината, която да нарисуват върху плата. Така че... Да, преди да бъдат направени нашите трика, дизайнерката, която ги изработваше, идваше в залата да ни гледа. Разбира се, и госпожа Весела Димитрова имаше страшно много идеи. Ние също се включвахме, но тя искаше да усети композицията, което беше важно. Имаш ли любимо трико от всички тези през годините, които ни показвахте? Имам две любими трика. Едното беше именно тук в тази зала, 2018-та играхме на световното с него, пет обръча. А другото с едни шалчета червени от 2021 година, обръчи и бухалки. Винаги сте били освен интересни на килима и с много красиви визии, които се отличаваш. Сега втората китайка и един жало с бухалки. Опита си да са артистични гимнастичките много често дори си позволяват да пеят на килима. Видяхме го и при китайката. Особено с подобен музикален съпровод. Приятна за гледане гимнастичка, динамична композиция. Изиграна с много удоволствие, личеше си. Получи и подкрепа от трибуните в Арена Армеец, заслужено. Може да бъде доволна. Относно оценката за артистичност и артистичността при гимнастичките, Международната федерация се е постарала да заложи ясно критериите, които трябва да спазват всяка гимнастичка, за да вземе висока оценка. Оценката не е с натрупване, наказанията се приспадат от 10. Сега ще видим филипинката Бриана Лабадан. Както казахме, тя тренира с унгарска треньорка. Дора Вас, дългогодишен член на националният отбор на Унгария. За нея интересно е за самата филипинска състезателка, че участията й са финансирани изцяло от нейния баща. Той така подпомага подготовката и често я изпраща в Европа, за да тренира в Будапеща при Дора. Така че полагат доста големи усилия, за да може да бъде тя тук.
този риск няма да бъде зачетен заради улавянето около плъта. Много интересна композиция, танцувална. С много сложен риск за финал. Рискувала определено на финала, но получи се чисто улавянето. Атрактивна гимнастичка. Поздравления за това и участие на световно първенство. Този пирует в Лесбон плате доста често го виждаме при гимнастичките, тъй като могат да завъртят повече обороти в него, което им носи всеки един по 2 десети и така натрупват сериозна стойност от него за крайната си оценка. Но пък и изискванията за оценяване са доста големи. Какво е необходимо да направят, за да бъде признато от съдиите? Не бива да има преместване на опорния крак. Често виждаме подскачане и отместване в различни посоки. Когато това се случи, пируета спира да се зачита до тези обороти. Виждаме и красивата арена Армеец, преобразена в арена на красотата, с български шевици в всички краеве на залата. Това да сме домакини отново на световно първенство е голяма чест и престиж. За втори път в рамките на 4 години. Смятам, че това се дължи на добрата организация. Още 2018 всички бяха много впечатлени. Определено от федерацията полагат огромни усилия да могат всички държави да се чувстват комфортно, да изпитват наслада и удоволствие чрез конкуренция. Сега виждаме мис Шри-Ланка на килима. Комбиниран пирует. Интересна композиция. Всеки търси нещо, с което да изпъкне танцовални стъпки, фрагменти в съчетанието, динамика. И интересна гимнастичка, много нестандартна. Виждаме стъпки при изчакването на ореда, ритмични стъпки, което също е задължително във всяка една композиция. Сега отново ще видим магнетичната Джована Сантош.
на килима с лента. Изпълни много добре съчетанието си с бухалки днес. Пожелаваме и успех на лента. В Бразилия е интересно да кажем, че там тренират децентрализирано и първата и втората гимнастичка от шампионата на страната се класират директно за световното първенство. Хубав рисунък виждаме от Джована. Изпълнява точно по 5 спирали и змейки. Определено е силна с уредите. Точка и 3 само от този пирует. Всъщност 2 и 6. 13 оборота направи. Браво. Много добре. Много силен ден за нея. Плени залата определено. Има много силно излъчване. Лечи си кръвта и която така ври и кипи латиноамериканска кръв. Много усмихната, красива гимнастичка. Определено може да бъде доволна от показаното днес. Съчетание изиграно на един дъх. Много интересен бумеранг. Той е задължителен елемент в лентата. Ако не присъства, гимнастичките се наказват. Има 4 основни техники с всеки уред. На лента са бумеранг, смейки, спирали, бумеранг и ешапе. Много емоционална и така красива гимнастичка. Виждаме я в кадър. Поздравления за нея. Участието и тук е голям успех, тъй като тя самата има доста сериозна травма на коляното. До последно е била под въпрос за участие. Резервата на отбора е чакала дали ще играе така, в последния момент, дали ще я изпратят Ана Луиза Нейвас. Но Джована е събрала сили и показа много хубава игра днес. Личи си, че е в много добра форма и изключително подготвена за това състезание, въпреки травмата. Сега гимнастичките на Бразилия ще се редуват с тези на Узбекистан. И двете държави участват в отборната надпревара, имат и ансамбли тук в София. Предстои да видим Аслала Ахмедова. Тя участва в отборната надпревара само на един уред на бухалки. Така че това изиграване ще бъде първо за нея в тази надпревара отборната. Имаха в последния момент смяна в отбора си в Узбекистан. За съжаление, лидера на отбора Сабина Ташкенбаева не дойде в София. И Аслал влиза на нейно място с един уред. Явно смяната се случила в последния момент, може би заради травма. Често има непредвидени ситуации. Но за това е възможност гимнастичката да се изяви, макар и само с едно съчетание. Абсолютно. И със сигурност е много важно за нея да покаже това съчетание по най-добрия начин. Тъй като има един шанс. $28,550 за Джована Сантос и нейната лента.
грешка за 70. Жалко да е спускането. Поне успя да се справи с емоциите си, да не допусне друга грешка след тази. Показа хубави трудности с тяло. 5 жетен турнанта с огъване видяхме. Всеки един от тях по 6 десети. И бяха изпълнени добре. Сложни рискове. Като цяло в Узбекистан винаги залагат на атрактивна игра. Хубави гимнастички с добри трудности. Сега Барбара Домингос. Много интересна гимнастичка. Атрактивна лента има. Танцовална и музикална. Тя е 9 пъти шампион на Бразилия. Пожелаваме и успех, тъй като до момента не успя да покаже своите съчетания чисто. Дано изиграе поне лентата. Видяхме тези артистични моменти в съчетанието и присъстваха от началото до края еднотипни движения, които пресъздават музиката. Това се изисква и от новия правилник, идея на цялостната композиция. Виждаме тук началната поза, трикото, всичко е измислено да си отива и да, така, да пресъздава образа на гимнастичката в тази композиция. А те допадна ли ти това нещо? Абсолютно, също така виждахме характера на съчетанието и в трудностите с тяло и сурет, което отново е много важно и ако не го видим, се наказва в оценката за артистичност. Определено можем да я поздравим. Ето пример за това. За 2 месеца подготовка след тежка травма, да участва на световно първенство в отборна надпревара, показа интересни композиции. Хубава гимнастичка, определено приятна за гледане. Сега втората представителка на Узбекистан с бухалки. Thank you.
един пирует. Колцо. Прекрасно изпълнено съчетание. Много сложни трудности с тяло показа. Перфектно изпълнени. На много висока стойност. Много оборотни пируети. Ето потвърждение на твоите думи. Панше на полупалец. Над 3 оборота, които могат да се зачитат чисто. Първата стойност на оборота е 50 и всеки следващ изпълнен на полупалец в тази форма се добавя по още 2. Сега поглед към Екатерина Веденеева и нейната лента. В момента се движи втора във временното класиране след София Рафаели за многобоя, а междувременно 27-950 за лентата на Барбара Домингуш. Имаше неточности, които са отчели съдиите, но пък виждаме много висока оценка за артистичност. 8.3. Не случайно. От ранга на оценките, които получава София Рафаели за артистичност, което може само да говори добри думи за бразилската гимнастичка. Много красиво съчетание и добре изпълнено. Прекрасна Веденеева. Много чиста, с много чисти линии. Много прецизно работи с тялото си и с уреда. Определено пише с златни букви история на художествената гимнастика за Словения. През 2019 година тя стана първата представителка на Словения, която печели медал на Световна купа. Спечели бронзов медал в Узбекистан на лента. Ето виждаме и нейната лична треньорка, която доста се вълнува, докато гимнастичката й играе. Елена Дружанова се казва тя, рускиня, заедно са от първите стъпки на килима. 31.050 за Такмина Икромова от Узбекистан. Доста висока оценка. Може и да намери място сред първите 8 с този резултат. И сега е на второ място, но предстои да видим още 3 групи. Точно така, все повече гимнастички имат шанс за първите 8. Географските ширини се разширяват определено на художествената гимнастика, което е успеха за спорта.
едно много хубаво съчетание, добре изпълнено болеро. Видяхме танцови стъпки, определено и отиваше тази музика, подчертани движения. Получи аплодисменти тук от президента на Международната федерация Моринари Ватанабе. Той е японец и подкрепя своите представителки тук в София. Отново видяхме много ясно изразен характер през цялото време на съчетанието. Кита е доста опитен състезател, но първите и три изигравания бяха доста плахи тук в София. Сега успя да покажа бухалките си от емоционалната и треньорка. И сега с стартов номер 15, Ади Кац и нейната лента спечели бронзов медал в финалите на Европейското първенство в Тел-Авив, именно на този уред. Един от най-силните и е, така че очакваме да видим нейната лента с нетърпение. Млад състезател, те първа трупа опит на световната сцена, дебютно участие на планетарен шампионат. Браво! Много сложно съчетание, изпълнено доста добре, с атрактивен финал. Улавяне с крака зад зрително поле. Определено рискува. Много добре се представи квалификациите, дано да има късмети за финалите и много боя. Изглежда доста стабилен състезател или просто е много добре подготвена. Имайки предвид и тежката задача, която има да представя Израел единствено на това първенство, ако намери място сред първите три в многобоя, ще получи директна квота за Олимпийските игри в Париж. Което също носи допълнителна отговорност. Нейният личен треньор е Алона Кушеватки, която игра заедно с ансамбла на Олимпиадата в Рио и е европейска шампионка от Европейското 2016 година. То беше именно в Израел, в Холон, си спомням. Точно така. Двете са спечелили народна земя медали именно от европейски първенства. Междувременно виждаме оценка от 29,750 за лентата на Екатерина Веденева. Вчера треньорката й подаде две контестации в квалификациите. За сега още не е реагирала. Това състезание съдя на България е Филипа Филипова. Тя е най-висока категория браве съди на международната сцена. Днес отговаря за изпълненията на лента и съдейства за трудност на уред и тяло, рискове и букви.
DB се нарича в гимнастиката. Когато съдиите са готови с оценката на състезателката, тогава могат да повикат и следващата. Така че всеки момент очакваме да излезе и оценката на Ади Кац. Понякога се случва да има и големи разминавания и тогава системата за оценяване блокира и понякога се случват забавяния. Това видяхме няколко пъти вчера. Да, в нашия спорт съдиите са хора и често се случва да има разминаване. До момента можем да кажем, че за състезанието като цяло се провежда доста добре. Няма сериозни, така, няма много контестации подадени. Дори вчера в финалите видяхме едно доста реалистично съдийство. Почти нямаше претензии от треньорските щабове. Да, съдиите са успели обективно да оценят съчетанията. Виждаме, че Арена Армеец започва да се пълни. Вчера на финалите имаше доста хора, така че днес очаквам още по-сериозна подкрепа. 28,400 за Кита Сумире от Япония и нейните бухалки. Сега е втората японка, Аино Ямада. Отново с бухалки. Имаше лека неточност на финала. По този начин изпълнен риска с леко прекъсване преди началото на елемента отдолу в кълбо. Дали ще бъде зачетен? Тя имаше лоша траектория на уреда. Успя да спаси риска, правейки две ротации. Между самите ротации нямаше прекъсване. Между ротациите и улавянето също. Зряла игра демонстрира, въпреки че не е от най-опитните на световната сцена, дебютно участие за нея на планетарен шампионат. Публиката в София я видя за първи път през месец април на световната купа тук отново в Арена Армеец. Тогава демонстрира далеч по-лоша форма от сега. Нормално е, в началото на годината всички гимнастичките първа прохождат в състезателния период. Виждаме и в началото на олимпийския цикъл, след смяната на правилника. Винаги има едни такива затишия след олимпийските игри, се появяват нови гимнастички. 29,650 е оценката на Ади Кац за лента. ,100 за трудност, 8,250 за артистичност и 8,300 за изпълнение. Изписват ми на екраните, че Дарья Таманов
няма да участва. Вчера европейската шампионка получи контузия непосредствено преди да излезе за първото си изиграване на Килимова в София и не успяхме да я видим. Пожелаваме и бързо възстановяване. А сега очакваме с нетърпение италианската състезателка Милена Балдесари и нейните бухалки. Това ще бъде второ изиграване за нея в днешния ден. Вчера има бронзов медал от финала на топка. Верно успее да представи и тази си композиция. Допусна сериозни грешки на лента. Дано да се представи с бухалки по-добре. При нея можем да наблюдаваме истинска художествена гимнастика. Какво най-много ти харесва в нейната игра и с какво печели тя зрителите? Най-вече с излъчване, с артистичността си, с присъствие на килима. Това са много важни неща за една гимнастичка, да бъде запомнена, защото много играят на килима, но малко оставят тази следа и отпечатък след себе си. Смятам, че за това много е помогнал българската подкрепа от нейните треньорки, които са Жулиета Канталупи и Кристина Гюрова. Безспорно доказани специалисти, носят го в кръвта си, най-малкото, което е дъщеря и внучка на легендарната Жулиета Шишманова. Дава изключително много за българската художествена гимнастика и оставила огромна следа. Абсолютно. Целият национален отбор на Италия, бих казала, се възползва от техния талант. В ансамбъла също имат няколко гимнастички, които те са подготвили от малки. Вие сте доста близки с тях. Успяхте да запазите приятелски и топли отношения дори след прекратяването на вашите кариери. Отбора на Италия продължи за още един олимпийски цикъл. Как успяхте през тези години от основни конкурентки да се превърнете и в едни от най-добрите приятелки на тези състезания? Ами в гимнастиката ние нямаме пряк противник. Всяка от нас и всеки отбор трябва да изпълни това, което е работил в залата, да се пребори най-вече със себе си, със собствените си емоции. Така че при нас няма нещо, което да ни отдалечава и свършвайки състезанието, когато си свършим работата, винаги сме се радвали да се видим и да си поговорим. Не съм сигурна, че същото биха казали рускините. Определено бяха доста недоволни от олимпийските игри в Токио. Очаквано или не за тях, не си тръгнаха с това, за което бяха отишли. Ами мен не ме изненада тяхната реакция пред медиите, тъй като за тях това беше голям шок след толкова години да изпуснат олимпийското злато. Но момичетата отново са много добре настроени, отзад ни поздравиха, все още продължаваме да си пишем, поддържаме контакт с тях. След състезания сме се събирали с тях. Всъщност така бих казала, че през целия олимпийски цикъл поддържахме много добри приятелски отношения с почти всички отбори. И често сме се събирали. Липсва ли ти тяхното присъствие на големите състезания? Определено една идея, класата на тези турнири е по-малка заради отсъствието на Беларус и Русия, едни от най-силните школи. Да, определено. Те бяха едни от основните фаворити. Разбира се, състезанията отново са много интересни. Все повече държави имат възможност да се изявяват. Борбата за медалите е много, много жестока, но разбира се, тези момичета липсват. Именно руски гимнастички са едни от основните така любимки на Милена Балдесари. В своя профил в Международната федерация тя е отбелязала Алина Каваева, Маргарита Мамун и Яна Кудрявцева като любими гимнастички. Всичките медалистки от олимпийски игри. Алина Кабаева, олимпийска шампионка, бронзова медалистка, Маргарита Мамун, олимпийска шампионка, Яна Кудрявцева, сребърна медалистка от Рио. Определено много запомнящи се имена за художествената гимнастика. Много силни състезателки и оставили огромна следа в самия спорт. Виждаме Дора Вас, унгарската бивша национална гимнастичка и треньорка на филипинската състезателка.
Милена Балдасари има и доста опит зад гърба си, участничка на Олимпийските игри. Виждаме Дария Таманов в публиката, явно е добре, усмихната, поздравяваме я за което. Европейската шампионка за жени при дебюта си на европейско първенство, спечели златото в многобоя. Надяваме се да се възстанови бързо, тя е много млада, те първа има световни и титли, които ще печели. Абсолютно, доста, доста така запомняща се гимнастичка, направи много силна заявка за себе си. Катрин Тасева, виждаме едно от бившите ни златни момичета, Сияна Василева. Аплодисменти получава Милена Балдасари. Ще покажа своите бухалки. Второ изиграване за нея в днешния ден. Не се получи лентата, имаше груби грешки. Но по квалификациите са за това да се опипа почвата, да загреят състезателките за следващите етапи от надпреварата, която е доста дълга и не е никак лека. Така е, често първото излизане на килима, макар и за деня, е по-притеснителното. Много сложен риск, изпълнен чисто. Груба грешка за 70. Жалко. Уреда беше добър, ударя през ръката, на доста скъп риск. Явно днес не е денят на Милена. Може би емоциите от вчера са и повлияли или с спечелването на бронзовия медал на топка в финалите. Надяваме се да успее да се концентрира и да се пребори за останалите дни от състезанието. Тъй като в надбоя всичко започва от начало. Четири съчетания се играят там на куп. Разликата с квалификациите е, че може би идеята в квалификациите е гимнастичките да загреят, да покажат два дни по две съчетания, а след това многобоя 4 ротации. Ето тук виждаме грешката. Доста жалко. Съчетанието е много интересно. Показа една нестандартна за бухалките композиция, съчетана с класическа музика в началото и след това доста по-бърза част. Страхотна композиция, както винаги при Милена. Тя помага много в избора, в подбора на музика, на композиция. По-зрелите състезатели успяват да правят именно това, да помагат на треньорите си. Много е важно гимнастичката да чувства това, което играе, за да може да го пресъздаде. Виждаме сега едно лирично изпълнение на лента от Ли Цу Уен. За съжаление, грешка.
определено не успя да представи композицията си по начина, по който искаше. Няколко груби грешки видяхме. Колко трудно е да запазят момичетата концентрация от началото до края, а минута и 30 продължава едно съчетание в художествената гимнастика индивидуално? Трудно е. Това е нещо, което се тренира и се работи всеки ден в залата. Просто всяка гимнастичка трябва при всички обстоятелства, каквито и да са те, да може да съхрани концентрацията си. Предстои да видим още едно изпълнение, последното от първата квалификационна група, и то не на кого да е, а на София Рафаели с бухалки, след което ще завърши нашата програма за тази група. Направи ми впечатление, че когато на екраните видяхме Дария Атаманов, под нея стоеше и Мишел Сегал, която е другата индивидуална гимнастичка на Израел, може би е пътувала като резерва, но не успява да се включи поради травмата в последния момент, тъй като щабовете на гимнастичките имат 24 часа за последна замяна. 29.350 за бухалките на Милена Бартасари. Ето и София Рафаели с Жулиета Канталупи. Настройва се, за да покаже своите бухалки. Една невероятна композиция. Аз лично си признавам, че е моя любима. По музика от филма на Круела де Вил. Затова и трикото е такова. Има фрагменти на Делматинци. Много, много хубаво съчетание. Играе го с голяма лекота София, дано да го покаже сега пред родната публика. Желаем ми успех. За съжаление допусна грешка, не успя да направи и финалния си елемент. Много, много сложна композиция. Видяхме как всички рискове са осложнени, улавяния, без ръце, извън зрително поле. Въпреки грешката, сигурно ще получи висока оценка, тъй като те залагат на много голяма трудност. Именно за това да се страхуват, че ако се получи грешка, ще може да компенсира. Да, това ми сподели Жулиета Канталупи на Европейското първенство. Не обича да гледа лесна гимнастика, самата тя си го признава. София показа много хубави трудности с тяло. Този пирует в планше го изпълни на полупалец, което е с допълнителна стойност. Видяхме много ефекти, динамични промени, страхотни ритмични стъпки. Много добре пресъздава идеята на съчетанието, на музиката, както говорихме, трико. Ето е тази грешка, мигне внимание и през ръката, както се получи и при Милена. Може би още не са се климатизирали така двете италянки към състезанието, но самата София вчера допусна грешки и на обръч в квалификациите, пък във финала я видяхме безкомпромисна, спечели световната титла на обръч, на топка, в отсъствието на Дария Атаманов и Боряна Калейн. Основен претендент за медалите е малката, но голяма Стиляна Николова, другата италянка, Ади Кац от Израел, ето е Жулиета, видимо е недоволна.
Със сигурност състезателките са много добре подготвени. На тренировки рядко се случват грешки. Просто на състезание една стопна загуба на концентрация може да коства... Тя е много малка, София. Едва 18 годишна. Вълнува се все още преди състезания. Нашето пряко включване ще завърши. Ще се върнем отново в Арена Армеец и в ефира на БНТ3 в 14 часа и 45 минути, когато ще започне групата на Стиляна Николова, трета за днес квалификационна сесия. Мислят съдиите какво да отсъдят за София. Затруднила ги е явно. Е изключително скромно момиче, много така харизматична, притеснителна. Може би това и помага да, така, да играе толкова хубава и сложна гимнастика и да печели на килима. Абсолютно. Също така е много работлива. Чувала съм, че това да не ходи на тренировка е наказание за нея. Със сигурност тя иска много. Което е ключово в големия спорт. За изработването на тези сложни композиции със сигурност трябва да бъдеш много отдаден. Ти самата знаеш какво е. Така е. Със сигурност вече правят анализ на изпълнението. Виждат го пред монитора Жули София. Получи много висока оценка за лента. 32,500. Това е най-високата до момента от днешния състезателен ден. Близо с 3 точки повече от втората Екатерина Веденева на този уред. София те първа започва да пише пътя си и така и името си в историята на художествената гимнастика. 31 за София Рафаели след изпускане на риск, което се отрази в оценката на изпълнение, но пък много висока оценка за трудност. 14,700, 8,350 за артистичност, което показва, че съчетанието е много добре заложено на артистичност. Да, както казах, видяхме абсолютно всички компоненти. С тази си оценка София Рафаели повежда в временното класиране от квалификациите от 4-те уреда. Сборът е 98,850. Втора е Екатерина Веденева от Словения и трета е Ади Кац от Израел. Така завършва нашето пряко предаване от първата квалификационна група от 39-то световно първенство по художествена гимнастика. Ще се видим отново в 14 часа и 45 минути. За вас коментираха Моника Симеонова и Лаура Трац.